Солиден американски бизнесмен излиза от луксозен хотел с пура в устата. На улицата го забелязва уличен проповедник, вглежда се в него и го пита: „Извинете, господине, колко струва вашата пура?“ 30 франка. „А по колко пури пушите на ден?“ „Може би по 10. „Ето, виждате ли, господине“, продължи проповедникът, „ако икономисате тези пари, които сте изпушили, а това са по 300 франка на ден, бихте могли, примерно, да си купите този хотел.“ „А вие самият пушите ли?“ попитал бизнесмен. „Не, разбира се“, отговорил проповедникът. „Тогава защо не си купите, примерно, този хотел, който, между другото, е мой?“ Богат мъж, солиден човек с пари, новобогаташ, за първи път в живота си е решил да декларира доходите си и да си плати парите в данъчното. Но преди това решил да се посъветва с приятелите си с какво да се облече. Един от тях го съветва: „Абе, я вземи се облечи като скитник. Да изглеждаш по-жалко, по-нещастно, така може да мине номера и да платиш по-малко.“ А другия веднага: „Що като скитник, бе? Я се облечи тежкарски, изискано. Така ще се оплашат от тебе и ще платиш по-малко.“ Неуверен, бизнесменът накрая пита жена си. Съпругата му отговаря: „Виж какво, скъпи, на времето, когато се женихме, майка ми ме съветваше да си облека дълга рокля, а пък ти искаше къса рокля с цепка.“ Чакай, казал съпругата. „Не мога да разбера защо ми го разказва всичко това.“ „Защото, скъпи“, казала съпругата, „с каквото и да си облечен, накрая все пак ще те прекарат.“